Коста хора, аз съм Килърът БГ, или както трябваше да започна Коста Клери. Хора, нещо ще ви съобщя нещо. Хора, правя едно сървърче за моя... правя едно сървърче, което ще играем, ще се събираме. Така... момента няма, там ще има малко читове на спаун. Но така ще се заваляваме, така. Това е, че много хора, ако искат, не, сега поканвам хората Змак БГ, Мария БГ, Мортал или Предатор, Мортал Геймс. Чай направо да ви показвам, че много ми бъга. Така. Много от хората ми отказаха. Николай Иванов много. Така. Да почнем Змак. Змак БГ. Чайте, че много ми бъга. Мортал БГ. Мортал Геймър. Мария БГ. Мен те излезе. Така. Венцето, ако ми отговори изобщо, защото се скарахме. Покано някой, ако влезе Вейц. Така. Окей, Данката. Това не е момиче. Поканвам... Поканвам и кой беше... и Дарк. Който момента... Дарк... Да е той човек. В момента много ми бъгам. Така, Николай Иванов го ми приеми и него го поканвам. На спаун ще има едни емотикони, които аз ги, с един приятел, който се скарахме. Така, на самия сървър това ще е банера. Но ми бъга, ама нищо. Така е живота. Това ще е банера. Може да го правя. Той да го има нищо. Така. По-наскоро ще го сменим. Нали? Аз ще направя по-различно и ще видим, хора. Или някой друг ще ми направи банер. Може и някой друг. За сега е това. Искам да махна това. Нека си. Добре, окей, махам. Така. Ако искате да влезете, аз ще ви разбера. Или кажете, чайте. Или кажете аз и ще видя дали сте прота. Така ще имат, не знам, някакви там по-нататък, като се развим, вече ще го пуснем по-як. Там вече ще има ларпове, такива неща, хора. А може да направят друг сървър, който, нали, там ресове. Хора, дайте ли какво ще направя? Ще стегля някакви пугини и ще включа ресове. Всички, това ще е нещо като, малко като SMP, но малко чит ще има. Значи на спаун, ако искате да читвате или да не читвате с ваши материали, вече трябва там неща. Това значи, значи колонъри. По-нататък ще измислим нещо такова като някакво различно. Ще измислям по-нататък вече ще сменим сервера и там ще почнем да правим ларпове. Може да се го запазим, просто да така като ходят там в тези къщи, които сте направили, да вземете ларповете и, нали, някои хора, които влязат първи, могат да ги вземат. Другите останали тези хора
ще могат да са колонери, такива неща, хора. И да, хора, това ще е за този епизод. Дано някой ми приеми, а кой ще гледа изобщо, ясно. И Skygirl, ако играй Minecraft комп, да дойде. Diamond, ако иска да дойде, той дали играе, Touchplay и той го поканвам, той дали ще ме гледа, изобщо, просто да. И това беше за този епизод. Следващия клип ще е на Веселка Стар песента. Ще направя. Еми хора, това беше от този епизод. Не забравяйте да се сабскрайбнете, дайте лайк и довиждане, килери. До скоро.